Ами, добро утро от мене. Часът е 4:15. Отново е събота, отново е сутрин, отново е много рано и отново аз ще ходя на планина. Къде ще ходя? Ще видите след малко. Или най-вероятно ще видите от заглавието на клипа. Много ми се спи и нека ви взема с мен. Не подценявайте зимната планина и винаги си взимете топли дрехи. И отново Панталей пътника. Закон. Те принцеси са закон. Много сила дават. Аз пак съм се натоварил като муля, но важното е, че имам Red Bull-че. Да мога да се събудя, защото не знам къде се намирам още. Пълна мъгла. Нищо не се вижда. Оправих багажа, натоварих го в колата и потеглих към Струмяни. Там ще се чакам с един мой приятел Петрич, а той ще бъде най-вероятно с още едно момче. И оттам остава моята кола и потегляме с неговата джипка към кариерата. Ще катерим Синаница. Дай Боже всичко да бъде наред, да успеем да се качим догоре. И ще видим как ще бъдат нещата. От София до Струмяни по навигация ми е 2 часа, което не е малко път, затова тръгвам по-рано. Разбрали сме се в 7 часа там, само да излезна на магистралата и започвам да си хапвам от вкусните принцески, които ги е направила Мадлена. Да заредим, защото доколкото гледах маршрута и клиповете на Георги, ще се гази в един клек, ще се затъва, аз затова съм взел страховките. Знам вие как сте, но лично аз не успях да спа, както винаги, преди някакво състезание или някой преход, никога не мога да заспя на време. Въпреки че си легнах в 10 часа, съм заспал в 12 и нещо някъде. Въртях се. Няма заспиване. Не знам дали това е само при мене. Ако и вие имате такъв проблем, кажете как да се справя с това. И винаги съм се чудил дали само аз надувам парното, докато пътувам извън града на макс. Едно такова топличко. Напред е докладвана опасност. Добре. Едно такова топличко ми е и се доспива. Дойдохме на кариерата и вижте там какъв килим. Уникална красота. Ето е групата. Малко повече хора сме. И така започва нашия преход. Не е много студено за сега. Шест човека сме. Тук е кариерата. Вижте за каква красота става на въпрос. Но на мен почна да ми става топло. Пак съм се навлякал.
И сега ще се прича. Ще махна тази пукинка. Ще остана само по поларчето. Първия душеватник. Не знам дали се вижда, но наклона е много голям. Ехе. И с него ходки са затъва. Много изморително. Много се затъва. Но Лакина, Малишевска, Беласица, Огражден, над като море. островчета, над морето от облаци. Жорка, дойде момента да ти кажа на здраве с Количка. На здраве ти, сега ли тя с нас снимаш? Не, аз снимах разни неща. Уникална красота. Направо нямам сили. Много дълбок сняг и изключително много се затъва. Дори с снегоходките. Спуска се студ и мъгла. Още хора зад мене. След малко ще спрем за почивчица. Да пием малко коричка, нещо да хапна. Гледайте. Днес клека е най-мразеното нещо в мен. Отново невероятни гледки. Надявам се да ви пренеса поне малко тука при мен. Почна да тука. Надявам се да не е повече вятър. Вижте морето, направо. Уникално. Къде е върха? Почна да пипа вятър.
Ресета е друг. Ресетваш всичко, почиваш. Да се наслаждаваш. Остави гледа природа. Да, Данко. Много там има. Все там. Вземи душата. Аз имам уиски и шоколад. Даната има уиски и шоколад. С големи мъки Саш има как да се отбележиме на връх Сираница. Връх Синаница. Хайде! Караме си какво ще. Внимателни с слизането, защото е много опасно. Какво стана? Слезнахме и сега пак през клек. И щало днеска ми разправя, ще минават скоро и аз му казвам, отново снегоходките, всички сме Алекс заредени. Трек, Пантаджи, минаха 30 човека пред И нас, смък аз, тръгваме. Вико Маринов и жена му бехме до кръста. Едва ми излезнахме от този клек. Аз не вервах, че върха ще качим. Данчо беше на премката, къде се остават тия снегоходките, долу, той вече слизаше, а ние вече изправяхме нагоре напред сметка колко сме се забавили. Знаеш кой беше грозната картинка? Седиме вътре всичките без бок и никой не излиза навънка да прави партина. Никой. Само едни момчета, една двойка тръгнаха напред, тия после се отказаха и ние потек. А бехме сигурно 50 човека. И на 50 човека се пропадаш. И това, нека мине с снегоходка пред теб, не означава, че ще те издърпаш. Пак си до кръста. Се ще намери някаква дупка, къде да пропадне. Тръгваме. Гледайте само през какъв клек минавам. Направо тук, ако си без снегоходки, просто си загинал. Загинал си. Потъваш и няма измъкване. Ще ви остава да се насладите и да се нагледате на тази гледка. Pedal.
разбирал се. И пора разследване прави. Слизането с снегоходки След 2 дни му казали, е говорят, много имаме една опасно. добра, една лоша новина. 28 пъти падах. Значи, кажи, вика, първо вика лоша Скиса. новина, ами, Няма сняга. Ей така се слиза снегоходки. Щехме да паднем. Искам да видите как се слиза в дълбок сняг, мек, с снегоходки. Паданията са вече 38. Опа, не са 28. Опа, тук нещо стана. Опа. Този звук не ми хареса. Този връх ми изпи всякаква сила. О. Всякаква сила. Оху, докъде падна. Леле. Само смени мъгъла. Ако стъпа на вече минутото с снегоходка, надолу съм като на писта. Тук вече става по-опасно. И трябва да подсеча от някъде. От тук ще мина. Но тук и после ще сцепа наляво. Не е нужно да ме питате. Вкусно. Вече сме на кариерата. Още 5 минути и стигаме до колите. Общо взето изключително тежък преход и много изморителен. Но си заслужава, защото гледките са уникални. Отгоре от върха нямахме много хубави гледки, защото имаше мъгла, но преди това имаше. Както и сега. Какво ще кажеш днеска за прехода? Какво да кажа? Как беше Всичко според го теб? направихме с желание. С желание. Синаница не е лесен връх. И уверих се. не само с желание, всички го направихме с... излязохме всеки от зоната си на комфорт. Тук по принцип това е нашата зона за комфорт. Със сигурност. Чувстваме се тук добре, за да го правим, за да бутаме. Беше всичко дисциплинирано, както трябва. Добре направено. Не мога да се оплачи, бе. Важно е, че от тук, където стартирахме, тук живи и здрави се Живи и връщаме. здрави се връщаме тук. След такъв тежък връх, една от най-хубавите части. Скара. Ще си хапне вкусно. Не се отваря.
Явно ви се влиза тук. Саката да затъваш до кръсто и да си свиркаш. Да слизаш да зона долу. Много кончик. Я го разчупи. Оле, ели, той щупен. Мале. Един комат, точно. Днес сме 24 януари. Аз вече пътувам към София. Разделихме се с групата и моето приключение приключи. А именно зимно изкачване на връх Синакци. И се надявам поне малко да съм ви пренесъл в това мое приключение, в тези красиви гледки, които видях аз и им се насладих. И също да съм ви пренесъл в това невероятно затъване в този дълбок сняг. Много затъвахме, снега беше много дълбок, клека беше отвратителен, няма какво да се лъжим, не знам дали има човек, който да харесва клека, поне аз не познавам. Но въпреки това, това изкачване си имаше своя чар. Защо? Какъв е чара? Защото беше трудно. А ние успяхме. И аз супер много се изкефих на това изкачване. И това мога да кажа. Абонирайте се за канала, харесвайте, лайквайте, шервайте, хайпвайте, коментирайте всичко възможно. Трябва да развиваме този канал. Ще има още приключения в Зимна планина и скоро започва мегаческия сезон, а именно трейл състезанията и ще се виждаме и там. И чао за сега, до следващия път. Ей, да не забравяте, след такива преходи да зареждате подобаващо.